И здравейте хора, аз съм Стелката и Преско сигурно го чувате по месенджер. Такова не е. И аз чакай, аз ще почна с него. Добре. Арюе. Скоро имам фри чест. Ами, чакай само почна с него. Да бе. И почваме както обещах, ще тестваме Dart Goblin. Все още И имам между другото, Давай губи. и какво става хора са в паркинга и днес снимам едно видео с Тело. Нали, говорим си по месенджер, ще тестваме Dark Goblin. Да. Нали? И да казвам здрасти на зрителите на Стело. Така. Наслади се на гледането, дами и господа. Нямам за сега Dart Goblin. Аз имам помпа, ама нямам мирър. Аз не си сложих помпа. Въобще правим глупост. И какво ще пускаш първо? Giant? Или? Чакай малко, само да са две помпи. Окей, аз сега малко си хъбя еликсира май. Чакам теб. Окей, бро. Пускаш ли Giant? Правя с Ами, Giant ли ти пускам? Да, ако може по-бързо, че да им почне да го стрелят. Да видим колко бързо ще го уби. С два, да видим. Къде е ти? Мисля, че няма да стигне даже Говорим близо си до по месенджер. Пускам ръга. Добре бе. Дай да ни умра, аз ще стане интересно. Да. Между другото, трябваше да вземем по един тауър, ама. Не. Аз мога и сега да ти го взема. Не. Да, няма. То не че аз не мога. Добре, ти покажи, ай ще ти пусна миниохор да видим как се справя. Пусни ги отзадка. Да видим, миниохорда да ви такова, да видим колко бързо ще го убият, да. Окей, ние сме. Значи се справя. Те се убиват повече от един, май. Аз ли съм сляп или убиваха по повече от един? Не знам. I'm not so sure. Елате, то ти аз не мога да спамяте толкова бързо да стрелят, че... Ай, да не ми вземеш малкия, бе. Уха. Ай, какво правите? Piece of shit. Бързо е помпи работечи. Вау. Малко работечи, братче. Разбирате ли? Спълни го. Ти сложил ли си пол? Не. Фак, трябваше да сложиш. Ние ще спамим ли? Аз... Нали щяхме да тесне. Ами ако искаш да я спамим. Ай, добре, сега. Животно. И да хора гледайте как работи. Да го качава доста опит. Като излезе екзекутора. Абе, какво е Хриси? Ще действаме и ние. Али, ако искаш да служи това. Абе, Хриси, тази хартийка не е хич малка. Ти вчера ми викаш, че била малка хартийка. Айде, сложих си еликсир колектор. Готов съм. Окей, бро. Не съвсем. Бич. Глупости правя. Добре. Айде да си взем. Дай си взем по един тауър. Добре. Дай си взем двата. По-лесно ще е. О май fucking gosh. Виж го. Просто е толкова нагло, като го гледам. Аз няма
ти взема. Сега перфектния зап. Искам да си хабем мирора. Оу, я, бро. Пускам ти ги дам да взема тауъра. Окей. Ти ме атаква и другия. Да бе, аз сега просто изчаквах елексир. Окей. Аааа! Кой гиганта, ти ще го вземи ли, бе? Ешки армията, поне ще го довърши. От коя страна ще ми ги пускаш? Да знам, от другата пускам помпи. Ми... А? Мисля, Пусни нещо от тази страна, де че ми пускаш. аз ще пускам помпи и тук ако искаш и ти ги пускай, от другата страна ще пускам Dark Goblin. Ти Да, пускай от другата. от другата ще почна да Ама пускам. още не идеи. Да бе, да. Гледай. Перфект. Абе, не дей толкова на бара, защото ще ми вземаш тала. Да бе, аз трябва да сложа всъщност и клоун и рейч, че да можеш да пускам спелове. Да те прецаквам. Какво да ти пусна? Без иска. Спокойно ще се погрижа. Виж ти трябва. Окей. И виж ти Тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру-тру. трябваше да си ресайкъл, но? Чупаки. Аре, бе. Фъка не пас, перечажа. Ако искаш пак пусни нещо. Успокой се, Хриси. После ти каже, че си забавя фартика. Тя няма да ти се скара. Хо-хо! Убийте ми ги. Убийте ми ги. Браво на вас. Хайде да почваме. Ами, изчакай само си ресайкъл на... Не ходи там. Как отиде най-напо и почна ми помпата? Добре, почвам. Добре, де, Хриси. О, Бързи. Яко спане, брат. Не. Казах не. Не. не, аз да умра. Аз направо. Я ти виж колко са те са. Аз няма да лексирам. Виж какви са. Бах ти мазните. Как са се наредили са? Да, хора, виждате как работят. Че клипът са на около 8 минути. 8 минути. Мгм. Аз ще скипна един. Гледай често опенинг на Стюарт чест. О, един уизър. О, 10 фаш спирта. Абе, аз отворих преди чест. Сигурен си, че в тази арена има ли негови? Да, на един се беше паднал на Стив Пик. Те айде да направим още една. Ами ай. Чакай да я... Айде, играй срещу мене, бе, играй. О! Чакай да натисна лоч. Че не тъс, че съм на тази арена, нали? И хората знаят, че дропнах купя. Айде пак да си бим по единия тауър. Добре, Хриси, прес. Хриси. Хриси. Не се сравим ли викаш? Или Да. Хриси. ще ли бе Хриси, бади прес ти вика. Аз почти Хриси. си взех. Айде, бе, скелетчета, гепайтета. А какво правеше? Ето и че Ще ми ми за дава. това. Ти беше пределно ясно, че ще го вземеш. Съжалявам, без да сме на гигант.
Няма да дойде. Почва ми спама отрано. Аз се опитвам да се спася Няма. просто. Гледай сега. Един трик ще покажа. Ако не знаете как се бързо се взима таларете. Почти. Ами, трябваше да не се излага. Абе, те с какво правят, бе? Абе, доста... аз се откарам от тази игра. О, не. Факел, бе! Много добри. Спирче ще се спра. Казах не. Казах не. Хадукен. Къде си, нищо няма да ти направим. Хадукен! Хриси, какво прави, човек? Стои до мен и са хиле. По маймунка. Абе, брат, как сте става, бе? Опо. Абе, брат, Мишко. Я почвай да спамиш, бе. Ми още няма мирор. Ще почна един. Давай, Хадукен! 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 Аз ще пусна всичко, което имам да знаеш. Ти отли си, бе? Аз нямам нищо за дефект на скелета на армия. Айде, Сега един трик. аз съм реснат, Team Peace. I'm dead. Right, и това ще е за клипа хора и Да. I bye bye. Чай.